Разкопките на една от най-запазените средновековни крепости у нас, Вишеград, вече са факт. Повече от седмица екипът на професор Овчаров работи интензивно по крепостта, която според археолога не е град, а класически замък от 12-14 век с запазени стени до 8-10 метра височина. В момента копаем точно една сграда, вероятно ще бъде геобразна, още не може да се каже, което е само едната страна е дълга около 40 метра някъде. Така че това се развивало нагоре на 2-3, може би дори на 4 етажа. И в тези етажи е имало и зали за пирове, параклиси и така нататък в височина. Такива са нашите предположения. Може би си спомнят жителите на Кърджали. Тук имаше три огромни стълба за храмането на Ломоцинковия завод и с много прецизна работа на булдозерите успяхме да ги махнем основите им, които се оказаха огромни. И сега, между другото, е тези зидове току-що излязоха именно от след махането на това. Но от тук нататък, естествено, всичко вече е на ръка. По това време замъкът се е издигал над плодородна долина, но без язовира, който виждаме днес, и комбинатите отсреща, разбира се. Работната хипотеза към момента гласи... Това замък има своето място. Това сме го изказали още преди много години, нали, тая хипотеза, че става дума за резиденцията на архонтите, т.е. на областните управители, така да го наречем със съвременна терминология. Значи не града, има такъв жилищен замък. Това е нещо, което предстои да го потвърдим или да го отречем. Това е като работна хипотеза. Това, което се знае със сигурност обаче е... Това е походът от 1206 година на регента на Латинската империя, който, това го знаем съвсем точно по описанието на Вилартуен, в тая долина, край река Арда, разполага своя лагер и именно тук научава, че братът Балдуин, първият латински император, е убит в Търново. Тук именно в този замък, в който той е резидирал, е избран за император от Баронския съвет. Разбира се, после е бил коронесан в Константинопол. Тук са правени сондажи още през 70-те години от Иван Балкански, без запазена документация обаче. Това, което е открито тогава, са находки, намиращи се днес в Кърджалийския музей. Но най-интересното, може би, е забралото за рицарски шлем, нали, което е даже в експозицията на Кърджалийския музей, което очевидно насочва именно към тези времена, нали, на четвъртия кръстоносен поход. Разкопките са в резултат на отпуснатите от държавата 100 000 лева в края на месец февруари. Те трябва да продължат до края на месец юни, след което всички се прехвърлят на Перперикон, където също предстоят археологически дейности.